Човек при мен е така е. Няма при мен, тук и те. Излетя в небето, брат, се фърли като бумеранг. Ба. Бах го май, Something about this plan worries me. какво се влечеш Yeah, от майка but ти we ще gotta trust somebody, О, right? такова Not giving up мълбичето. yet! Someone's in trouble. Разцепи го. Охо, вътре ще е бъкано. Валим шипане снайпер машини. Тя се пуска в генерал. Ой, ой, Not bad. добре. Better than nothing. Охо, пенкилър е. Thanks. I mean it. Имаше лъкови тук за кросбол. We're seeing a lot more plague zeds lately. I tell you, it's that new plague heart growing nearby. Лек. Well, you take it easy out there. Взе ли я? Къде бе? Е тук е на този шкаф. Не знам, не мога да бъркам ето. Какво е тук? Не трябва да му е бъркам, не? Челно. Shit. Hardly worth the effort. Той имаш там нещо, че имаш мисля, че аз мога да бъркам, защото съм хосли нещо, ко беше. Ти беше тресията. Не мога да бъркам тук, тя курви ме пречи майка и ще бае. Май сама. Брат, не мога да отварям тук, не мога само да ми дава да го да става. Чай, сега ще го дам. Как се трейдва? Его ли е? Дроп. Hey there. Взе ли? Stay Ейде, safe. зад тебе. Виж? Ами, майка му дай бае. What's Ето. up? Виж? Ето Взе? е тук, не знам. Взе ги добре. What's up? И той тук трябва да тръгвам с тази курва. I'm sorry to ask a favor so soon, but our food supply is spoiled. Do you have any extra? We'd really appreciate that. Подарах ми храна. What's up? Кому е? Чай So са дада. long. Дадах ми ли нещо? Yeah. Да. О, тук има пиштак. Next time I'll just use a fucking bullhorn. Cooking textbook. Какво ще е? No, тази игра много ми изтръдна, много изфана смисъл. Е? That's not gonna Много work. изфана смисъл. Малко тежи, докато си спомням какво беше. Тук е моя... Въпросът е как да занесем амунициите до това. Защото има амуниции разни. Hey there. Има пиштак. И тези амуниции, примерно, да ги вземем. И пиштака да ги занесем в базата. О, achievement unlock. Блоска вратата да е багазо. Това. Те пладжо се. Into a lot of parts. A useless hunk of broken weaponry. Make useless. Какво ще рече, че не ми трябва. Взех пиштака. Следващото какво е? Къде бяха квестите, че сега не мога да се сета. Не. Connect with other survivors. Най-вероятно ще трябва да тръгнем и да виканем и да търсим още царуля. Виж е тая къщичка е така. Yellow House, къде пише. Там има хора. Реално ни нещата, които трябва да вземем. Our neighbors are experiencing a food shortage.
I think we have enough in storage to share a bit. Дем If донесем, not, да. we should consider scavenging the area for more. Моля, тук е пълно с зомбита, бе. О, гаси финера. О, я. Маля, как искам ги разцепя. Мам. Всъщност снайпера не знам как ще се прави. Трябва да внимаваме, защото... Що са да ги подпукам, не? Ма също на лома тука. Да. Те влизат при джама, педерас. Ой, майка ви дай бак! Къде сте, бе? Чай, ето вътре май няма никой, бе. О, не, скримър! Тя му е бамай. Майка ти кричаш, са да еба! Кой кричиш, бе, путко? Айде! Дърпай от тука. Курво! Майка си ба! Колко е? Къде, бе? Да е бара сцепления ти манап. Ой, още бе, майка ти курва долу, нещастна, бак. Ако ми се разкичал тук, си една от тях си, бе. Айде. Ежа, курво. Аз си зум аут на компютъра, не знам, брат. И аз не знам какво да правя. Там това номер. Майка ми ще и бак, кум са разпищали тук. Аутпост, не мога да взема този аутпост. Ти, що не мога да се отваря, бе, Трябва да ги отварям, май. Има доста, отваряй. Fucking piece shit. There you are. Nice. О, yeah! Какво? Мога ги разсърчвам бързо. Кой вече? State of Decay. Small backpack. За кой ми това? Не, то си. Тук ще изваждам разни работи. Искай да варя обирай нещо. Малко ми е замъглено, а това не го Шапка намерих така. Това не изглежда лошо. Още една шапка. Ама Излизате две ли ли? играете? Двойката, да. Не изглежда зле. Стига. Са навиш ли? Ръката му отказа, взем по-стана. Я. Човек оцелява, ми ломим зомбита. Какво е? Аз се фърлях през джама, брат. О, Zombies heard that? Seriously? я. И намаление, може би. Че е супер. Тук ще ни трябват малко повече хора, защото... Майка ти да е ба. Изтръпнало зомби, мамицата му да е ба. Това аутпост не мога да взема, защото няма повече слотови. Аз нещата ги вземам и ги фърлям на земята. Чуля. Е, тия болчета ще ни трябват със сигурност. Аз ги взимам. Добре.
9 мм. Ще ги фърля тях тук. Трябва да ги вземем. Добре, вземем ги. Аз взема пистолета. Wish I had space for that. Нямам повече на това. Вземи тия партой, че останаха. Къде бе? Ето е, ето така. По майката лаги, че бе. Не, той ще отнета. Ама защото съм седнал на телефона си. Черен. Еми, трябваше другия чарактер да спочива, затова го да спитам. Пила също тази. Not gonna find anything else here. Охо, нови клотови. Къде има? Вот такова транспортираш как някой знае. Сега. Wish I had space for that. Лайк, взема тия. Много е в това. В CD I'm all ready кейса. to pull up. Кое? Колко е? 15. Дамян. 15 ли бе? Тя луди ли са тя? Аз да забравя за какви пари взих. И аз... Устима е... по-малко. Я че малко. Аз май мисля, че я взехме и направо като я пуснаха. Сега ще кажа колко съм. Или не съм много сигурен. Да, виж, то ние по едно време сме я вземали. Е, тия парцови тук трябва да ги вземеш. TSM играят Rainbow Six на 25000 DPI с Logitech G Pro. Купили сме я на Бре. 2 април 2020. State of Decay 2 Juggernaut Edition 500 рубли. Съм я купила. На намаление, т.е. сега утре като пуснат намаление може да намалят. Утре, Нали 25-я? или 26-я. От 25 ми беше пратил нещо. Трябва Вземете я. 25. Да. Вземете им тя. Вината никога не е била в теб. Може да ги вземеш? Може място. Разбърканя аз. Чай бе, проверям нещо от тая валга за. Искам време. Ми кажи. Мастия е валга. Кажи бе, те... Това склада, не мога? Ага, ще вземем друг път. Може да поговорим. The best Siege experience next gen console PlayStation. Бра. О, Петров, намерихме. Ти пусна това видео и снимките на мен. Аз даже май я купех, защото Ти ще го такова. дай ми не. Бях спечелил от CSGO-то една кутия елит струва. Информацията ще иска да ви скара. Ние май бяхме играли събитие. 600 иска. Не чух отговор. Кое? И бях купил още рубли и си я купил. Къде? Кого го искат? 600. Толкова. Няма за толкова след съм я взел на 2 април. Че тя е идеална, бе. 15 так. Горе-долу. Или так. Ми, Около 10-15 бе. 15. 10-15, да. Колко си в ти? Кажи, че... Да, си отив с 15 рубли за около... Разчиташ, че съм достатъчно възпитан, за да се... По-хубаво ще ресърчваме, ама... Тия работи трябва да ги затътрим. Аз взех supply. Съжалявам, че ви приех за приятел. Дори, нали, да е такова, ще може да ресърчваш в базата, примерно, ако Сега дадеш моите стъвени. нито са разходи, примерно, вселене. Какво Да, е може да това? ресърчва работи там, където трябва да ги ресърчваме. Заради притискане. Трябва ни кола, май, за да може да тварим вътре. Трябва да прекара известно Ще време ни е... в камера. Ние доста работи взехме, сега само ще ги подминаваме. Ако някой това да намериш торбата. О, тук ще има добре. Откакто се раздели с приятелката си,
Тогава започна няма да ли, се съдят всяка седмица. Все едно нещо го дърпаше по нещо ден. Чувството за вина. В смисъл? Изпитвала е себе си все по-опасно, все по-високо. С идеята, че дори нещо не Ай, ще се бъркам. явно го е заслужил, защото се провали някъде. Not happening. Казах, че сина ми има нужда от психолог. Only the host can claim an outpost. То хубаво, ма ние не можем да го вземем. Нямаме слотове. След като се оправи, пуснете си отпуск. Попътувайте по морето. Той има нужда от някой да го намери. One outpost slot, no available. Мога съм, да. Бъде го разбере. Извинете. Еми, айде да вземе тази слот, ма не ме да. Те не радвах тя outpost. Какво се правя? Аз играта не мога да разбера. Perfect. Ай, горе. Not gonna fit. Само че трябва да фърля петрова. Was there a space point? Боли ли там? All right. I have the food our neighbors need. О, има молотовки тук. Нямам никаква представа. Yeah. Тя ги занесем на тия цървен. Опа. Да е, ба. Беше колко че ми стои в тази седмица. Оп, тук има зомби. О, бая са. Мане. Ми... Що е? Мога да разцепим бангиите. Идва Йоани! Да е, ба. То не ги цели това. Бой? That's a screamer. О, скримър ли е? Gotta finish this. Той го е. О, дебеля мана е много. Дебеля. Мана искате ще бъде това. Gotta drop something else first. Файтинг. Аз сега ще те помоля да напуснеш точно след премият ти. Има бизнес среща. Айде, путко. Някой обича да бъде. Другите режат. Аре, Йоани! Оу. Това е, че включвам някакви скилс. Okay. Това е складена нива. Това е да. Но в магазин сайт разпродажба. Дошло са ви храна, е. If we Еште, can't бе. find more food soon, we can thanks. You really came through for us. I guess we owe you one. Don't sweat it. Не знам как да кажа. Давай направо. It's good to know there are other people who'll stand with us. Говори на We work at it. We can build a society out here that actually lasts. Я да видим, Аз адресна на го твърде. кое трябва да прочита. Това дали не е станало точно обратното? Дали ти на него не си много важно? Each survivor is unique and will be die permanently if things go wrong. You control a community of survivors in the wake of zombie apocalypse. Нали, само You това. must venture into the wild, get the resource. Ето всичко ще го пише така. Resource, бла бла бла. Всичките години заедно след всичко, което сме преживели. О, Едгар Лануар, Wild Post му е направил. По такъв начин аз дойдох сега да ти кажа, ама закъснявам. Васко ми каза какви си сътворил. Въпросът ми е това оръдие, защо не мога да ги нацеля с него? Той ли ти го каза това? Цяло го главата, то не го цяло изобщо. Аз нямам Лъжата да му го е, освен знаеш той. какъв човек е. Трябва да се намерим. Че той по презумпция лъже.
Видяхте ли като чето го прати в Дискорда? Не съм. След като нямаш личен живот да съсипеш мозък. Мада, много добре знаеш, че това не е Не истина. само аз. Просто не срамни. Не повтаряй същата Да, да. грешка, човек може да... Дай се върнем, че тази нощ ма дразни. Добро. се радвам, че... Чай, на къде сме, бе? Там? Трябва или мечка? Отваря ми си било на работа, знаехте стъпите. Насам ли? Да. Там ли ни яд поста? Shit, I'm beat. 3 пъти от сутринта. 3 пъти. Всичко празно. Сега мисля голяма. I need a breather. Hello, neighbor. By now, I expect you've seen the plague heart growing nearby. Оп. So be very careful in that area, okay? I think we'd all feel safer if that plague heart were history. But to pull that off, we'll need strong allies by our side. I like the idea of building an alliance, especially if they have good stuff to trade. I like our neighbor just fine, but we shouldn't count on outsiders. If we build the tools we need ourselves, we won't have to rely on other people for help. Че това къде е? We don't know for sure if plague sets are created by the heart or just attracted to it. But if we leave this one alone, it's only a matter of time before one of us catches blood plague. Къде са тия? I'd heard rumors about these things. Never seen one Айде, myself. Иване. Чай, тук ми гората е. Аз вика се прибрах в ключи. I'm back! Somebody get me a beer! Идваш, просиш прегръд, казваш, че до мен какво? Мерси, благодетелю, няма нужда от изповедение. Hey guys! Заедно. Чай. Айде. What's up? What's up? Я бе. Много съм тъпо. Махай се. Че слайта ми ти вътре. Вече мога да оставя да спи. Hola, ¿qué tal? Ола, кетал, вика, бе. Аз какво означава? Ко? Здравей, как си? Ко? Здравей, как си? Та. Аз ке. Започнах да се повтарям, че това е краят. И тогава... Сега с десния бутон да е, да. Ясте. Та. Последните недели говорят места, Чуя се взема една папата. въздух от Кое? своята бутилка с мен. Братчичка да си взема с мене. Спаси ми живота. Може би едно пищаче ще се взема. Times are good these days. Само че кой That's път no не excuse трябва to да се start getting пищаче. lazy. Тогава ти на мен ще стави, въпреки че ме не познаваш. А сега аз няма да ти изповядам точно защото... Killed man. Мисля ти. Нали знаеш, че всичко това, в което те обвиняват, не е вярно. Всички, които те познават, знаят. Може би не всички. О, 25 калибър. Добре. Съгласен съм. Интересно, че има бая калибра тук уреди. Аз го знам. Има малко пенкилъри. Естествено до края на Малко цялата тази снакс. лайна ряд. Съм тоф. Мед стоп пада дефлитед. О, shit, трябва да вземем мед. Бандажи как са правят между другото? Кое? Бандажи. Опал си се тук и искаш на всяка цена да управляваш тази болница. Так, не Когато да. се намираш през тях, ти не си по-различен. Карталите ти всичко, които контролираш, не си на глава. Чакай, но. Какво точно му обвиняваш се? Е, така. Ма нямаме мед тук.
Тразим Тия ключчета. да трябва да намерим мец. Или да продуснем където имаме. I hate seeing people suffer from this medicine, but Я ще пусна да се продусвам. Ще вара го и сяра и са едно. Добре. Друго кой ни трябва? Med stockpile depleted. Materials depleted. Сода кен бомба. О! Ебать яко. И когато няма да ги може. Когато е страшно и тъмно. Е, гати. Това е много креативно. Има и такива, които се хващат за греба. О, да, тук дет сме. Това е единственото спасително въже, което няма Интересно е, отговор, че... няма логика, няма никой и нищо, за което да се обреш. Той се опитва да се хвана за пропуснатия шанс. За неслучилото се минало, за да намерят някаква здрава